Здравейте! Днес ще говорим за темата, дето чупи яйцата. Емо, hold to basic. Hold basic? Не come to basic, hold to basic. Hold basic, който чупи много яйца и е много известен. За да ги чупи, това значи, че има парички, заради това и иска да ги троши. Труш, яйце. Само яйца троши, друго не. Но той е много смешен и готин, нали? Да, винаги си е бил такъв и труш. Яйце. Винаги е бил такъв. Един път го видях да дава едно повръщане на един човек в кофа. И така той от нея и Ще ви говорим за темата как се фърлят яйца. Сега ще има тема трол. Сега ще ви покажем как се фърля яйце. Всяко кошки ще фърля яйцето. Аз го фърлих. Чуби го! Трофей! Сега ще видим Сега ще видим hold to basic. Ето го и него. Да ви напомням, в който този клип чупи китара и се учи да пише китара. Да такова китара. Ето го новия клип, който сега не сме. Не сме. Да, не сме. Емиле, че много бал. Ади. И да ви кажем, че hold to basic е откидия, който Чупи и яйца. е много готин пич. Е много смешен. И край. Не е край. Пишете долу в коментарите, ако ви е харесало, го приемете. Чао или ден.